По вратата няма кой да ти отвори, задаваш ти въпроси, няма кой да отговори, всеки втори. Не мога аз да слушам колелото се върти, но мога да му кажа спри. Аз намерих си молив, стримата винаги позитив, настроение да нахраня всеки един бастун грив. Не, въпросът ти е правилно зададен, клюща път и римата от мене си поправен. Лут бит, лут бас, лут фит, настроен тежко отвътре си изпит. Главата в ножа ти опрата и си фалит. От схемите да вземете, ти си пробит. Пробит е тавана и излива се водата, премести се в гората, изненада е капана. Тук двама не обикалят и ушите, докато вие си мълчите. Спрях да броя даже дните. А ние сме от тези, които казваме ти спри. Преди да влезеш майк чек, първо помисли. Не съм MC-то, което трябва да слушаш всеки ден. И моя флоу за теб е, знаеш, днеска заривен. Бавно прачихме по тъмните пътеки, пътеки по които не може да мине всеки. Дните тогава тежки се превръщат в леки, когато вървиш по пътя прав, а не по преки. Държа римата с наморник и отгоре баски. Влизаме с маски, чуваш гласове и здрасти. Знай си, тук е чисто тяло си, главата умотай си, 12 без 15. И да не си посмял в моя среща надвичаш. До кога ли ще съм с теб, Mary Jane, питаш? Не за първи път, как с многото пара, много ги е бъл.